1921 година Гичин Фунакуши е поканен да остане в Токио, за да популяризира карате. През 1935 година, след като се съветва със своите учители, Фунакоши сенсей променя първия иероглиф, с който се изписва думата карате и му придава нов смисъл. Карате-до става пътя на празната ръка, като празнотата има дълбоко философско значение. Основните техники са синтезирани в 4 групи – защитни техники, удари с юмрук, удари с ръце и удари с крака. Особено внимание се обръща на позициите на краката и използването на сила на опората. Освен техниките, има и други важни фактори в карате – сила, бързина, чувство за време и дистанция, ритъм, дишане и силен дух. Практикуването на карате всъщност ще доведе до развиване на характера и потенциала на практикуващия. Както и останалите японски бойни изкуства, карате изисква здрав дух и има ясни правила на поведение и уважение. Крайно предназначение на карате тренировката не е победата над противника, а развиването на съвършен характер, превъзмогвайки умственото и физическото страдание, спазвайки сурова дисциплина. Шотокан карате-до навлиза в България през 80-те години на миналия век. Днес клубовете членове на Българска федерация Шотокан карате-до са 38 и развиват дейност в 16 града. Основните На сцената ще поканя Лъчезар Ненов, главен инструктор и вице-президент на Българска федерация Шотокан карате-до. Това, което наблюдавахте, е кихон, основи. Това е един от компонентите на тренировката по карате, в който практикуващите се учат как да генерират правилно силата, да построяват тялото си и да го свързват, да използват силата на стойката и по този начин да генерират максимална сила. Сега ще наблюдавате ката, малко в модифицирана версия, заради мястото, с което разполагаме.
И сега ще направим една индивидуална ката, тъй като по този начин нямахте възможност да видите реално какво представлява формалните упражнения в Шотокан карате ката. На сцената е Мартина Чан, неколкократен европейски и световен шампион. Канкаку! Ката е начинът, по който се е предавала карате техниката през поколенията от учител на ученик. В ката формалните упражнения са закодирани всички техники, методи и стратегии на бойното изкуство. И сега сенсей Светла Костова ще демонстрира ката. Фушу са ръцете на вятъра. Сега ще наблюдавате комите. В комите се отработват техниките, които учим в кихон и ката. Вземи какво да ти прецениш. Пичате, бе. Аплодисменти за Българска федерация Шотокан карате до. Това беше последната